Да, доволен съм, наистина. Мисля, че момчетата второто по време си свършиха работата перфектно. Играха. И аз предупредих и преди, че Славия ще върви напред. Друг е въпроса дали странични фактори ще влияят. Днеска мисля, че съдийството беше добро. Доволен съм най-вече от главния съдия, въпреки, че там единия не даде петия или шестия или не знам кой съди вече. Ако има игра с ръка, гледам го три пъти. И това става пред него и мисля, че е редно да го отрази. Ако резултатите и точките в това класиране, което определиха първата и втората седмица, преди бяха сериозни притеснения за еретичната мисъл пред някой, че Славия Локомотив могат да попаднат зоната на изпадащите, сега вече по-спокойни сте, че това категорично няма как да се случи. Значи, сега едно нещо мога да ви кажа, че ако някой си мисли за подобно нещо, аз имам добри доктори и психиатри, мога да им ги препоръчам. Специално за Славия говоря. Мисля, че колкото по-навреме се излекува, толкова по-добре за тях. А на форма на последните добри игри от подновяването на шампионата, не съжалявате ли, че Славия няма да е в първата седмица? Съжалявам, разбира се, но хора сме, всички грешиме. Считайте, че вината е моя, след като не съм преценил на време и не съм направил. Това, което правим, го правим единствено и с желание Славия да върви напред и да побеждава. Смятам, че сега в момента момчетата, треньорското ръководство и футболистите са един добре сплутен колектив, от което рано или късно се вижда, че и резултатите идват. И играта се получава. Видяхте второто по време, че на терена имаше само един отбор. Много лошо впечатление ми направи. Аз много уважавам Сашо Станков. С цялото ми уважение към него, да седнеш и да крещиш селяни, тоя селски отбор. Не знам, аз познавам баща му, познавам семейството му. Да, то е от София, но няма никакво значение. Той е треньор на един селски отбор. Господин Стефанов, гледахте ли вчера мача между Левски и ЦСКА? Имате ли мнение за него? Гледах го и честно ви казвам, радвам се, че този път ЦСКА победи. Защото това, което ни ограби Левски, този път им се върна. Не може всеки път да те бутат, да те ръгат, все да вървиш напред за сметка на другите. Ето, истината възтържествува. И аз този път наистина се радвам, че ЦСКА победи. Според мен победи по-добрия отбор. А тогава в предстоящото дерби пак другата седмица? А това мен не ме касае и не ме интересува. Аз просто, както каза Валю Илиев, с Божията помощ победихме децевики. И аз смятам, че този път Господ ги наказа за това, че ограбиха Славия. Но той им става навик. А и вие, аз се чуда защо някой от вас не казват истината такава, каквато е. Нищо, знам, че повечето имате сини очила. Не е лошо, поне за тия мачове сваляйте ги. Гледайте реално, не вие само в сини. Вие ограбихте сините на 20-те по мен, 13-те? Какво сме ги ограбили? Еми за 100-годишнята на Славия се помни, че са прецакали Левски, казано на жаргон. Значи, аз едно нещо искам да ви кажа. Ако вие сте така честни, коректни хора, можете да кажете, че нали, Славия е направила така, че истината да възтържествува. И ако не беше Славия, сега българските отбори щеха да треперят да останеме с три отбора в евроквалификациите, защото знам, Левски ще им се падне иртиш-миртиш и се прибират като тръгват като аслани и се прибират като насрани. Всеки път е така с тех. Ето го, Лудогорец прави поход в Европа, събра толкова точки. Сега имат възможност левскарите, като играят в Европа, да пак един-два пъти да загубят по някой друг мач, да се прибират така и въпреки всичко ще играем с 4 отбора. А Славия в Европа, кога имате някакви перспективи да играят някой друг? Като дойде време, първо на теб ще кажа. Обещавам ти. А как би се втори отбор на Локомотив днес? Играха ли? Селска история. Селски отбор. В
Какво да ви кажа? Селски отбор с селски треньор. Нищо друго. Продължавате ли да стоите за думите си, че именно отборът на Локомотив е един от тези, които играе под масата? Под масата в някой мач. И аз не знам какво значи под масата. Аз знам, че Слави излиза и играе за победа. А па Локомотив, ако искат да играят и на масата, все 20 за мене. Колкото повече вие като така коректори на и хора, които казват истината, колкото повече хора казват това, което се вижда и това, което е очевидно, очевадно, знаеше се колко отбора играят чикирики, видяхте за какво става. Просто обаче и вие мълчите като да не кажа като какво, защото има и дами тук сред вас. Колкото по-бързо се отърси българския футбол от такъв тип отбори, толкова по-интересно ще бъде първенството. Айде, отърсихме се от Сашо Диков, нема го вече да говори глупости по телевизията. Сега па вие мълчите, когато се случват другите неща. Пак и по телевизията, Сашо. Моля? Пак и по телевизията. Да, ма поне не е за спорта. Трябва да се внима, може да се върне. Ако се върне, ти ще си бъдеш първия при него. Ти си стар негов кадър. Знаеме. Но няма лошо, трябва такива да има. Да. Знаеме. Всичко знаем. Един от неговите наследници преди малко тук от канал 3 мисля, че това намекваше дали Локото се играе на пълни обороти или пък да не е нещо 4+. Гледай сега. Или минус. Юно, как ви се сториха на вас? Ако иска Локото да играе ганкиното, мене не ме интересува. Радвам се, че Слави игра добре, игра силно. Второто по време показаха това, което искаме. А Локомотив, ако имаха възможност да вкарат гол, щеха да го вкарат веднага. Ама то противник играе толкова, колкото му позволяваш. Връщайки се на темата, Слави, назначаването на Милен Радоканов ли беше най-верният ви вход от началото на сезона и може ли той да спи спокойно за своето бъдеще за следващия сезон? А кой е казал, че не трябва да спи спокойно? По принцип, аз казах и преди. И винаги съм казал, доволен съм от това, което прави Милен и неговия екип. И виждам, че Слави играе наистина различен футбол от това, което беше преди. И съм убеден, че рано или късно резултатите ще дойдат. Виждате, че и таланти от школата се дава шанс, вървиме напред. Дай Боже да продължаваме така.